Когато нещо не се чувствам добре или пътувам, винаги си нося ето това. Това е моята цялата медицина и цялата аптека. В нея няма нито едно лекарство. Това са семена, това са миниатюрни малки иглички. Ето ги. Мога да излекувам почти всяко състояние и всяка болест с тези неща, които показвам. Ето, тук имам мумио, с което си подпомагам определени процеси. Имам магнити, имам игли, винаги нови. Имам такива тези цвети.